и господа, внимание! Този поздрав е от Хармони за всички от Селановци! Специален поздрав за братята Мони, Николай, Шаката и Тюрхан! Вали, гърми, на братята все им върви. Душманите гледат, ама нищо не могат да направят. Яша, братя, на здраве за цялата фамилия. Вълци единаци, но сърца като танина. Мони казва, който е с нас, добре дошъл. Който е против нас, да гледа отстрани. Хайде музиката да свири, на здраве за братята Мони, Николай, Шаката и Тюрхан, и за всички хора от Селановци. Живи, здрави, с пари, късмет и много веселби.